Страхотни сте, с много любов и целувки за кумовете, за младоженците и за всички ваши родини и приятели. Без ефект. Айде, куме! Айде, кумице! Колко пъти аз се молех да те видя пак, да се върна аз при теб, мое слънчице, моето сърце плаче пак за теб, жив и здрав. Плаче и се моли то да си вечно с мен, завинаги моя любов. Няма кой да разбере колко тежко е без теб, сълзите мои как текат, душата ми как гори. Любовта, която ми дари, няма никой да раздели. Вярвай ти, че така обичам те завинаги. И нека всички разберат нашата любов и не страдат вечно те, като нас с теб. Специално за младоженците, за кумовете, за всички, които сте на дансинга и танцувате, за родителите от двете страни, за всички приятели и роднини. На здраве! Айде, че след малко почва купона. Всяка вечер аз сънувам твоите очи и не вярвам аз сега, че не си до мен. Пусто е без теб, няма те до мен. Обичта си ми дари, вечно ще е с мен, завинаги моя любов. Няма кой да разбере колко тежко е без теб, сълзите мои как текат, душата ми как гори. Любовта, която ми дари, няма никой да раздели. Вярвай ти, че така обичам те завинаги. И нека всички разберат нашата любов и не страдат вечно те, като нас с теб. Благодарим ви, приятели, благодарим на танцуващите. Сега веднага почваме нещо весело. Айде да си поздравим сега младоженика. Всички твои приятели, момчета, айде ставайте да играеме. Как? О, банда Валяци, айде, очакваме ви при нас. Ах, леле, нека да е специално за младоженика, а той поздравя всички приятели. Айде, Валяците. За Милчо принца специално. За Наталя принцесата специално. За най-големия Валяк, Палю. След малко ще качим и колегите, те първа започваме. Ах, леле, нека да е специално за всички, които ще играете. Добре, за основателя на бандата, Валяците. Добре. Най-големите. Какво викаш? Разбира се, поздравите са тази вечер само за кумовете, от младоженците. И за банда Валяци. Айде, ах, леле, нека... После ще дойдат колегите, нека ма... Неудобно ми е веднага да ги викна да свиря. Добре. Айде, колеги, елате да пееме малко с вас. Че те пушат по една цигара и за това. Айде, ето ги колегите, ще пееме с тях. Както казахте, първа купона започва. Виждам тук много приятели, така че ще се забавляваме много. Айде и чукачите да дойдат, айде и барабаните. Добра задница сте вие. Така. Това да се чува. Колеги, айде дайте сол.
Сега да поздравим валяците, защото вече чакаме от 5 минути тук на дансинга. Искаме да играеме. Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, аман, ох, аман, питат, кой е той? Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, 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 ох, аман, айде, Милчо, принца насам! Чак, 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 и за най-красивата булка, и за най-красивия младоженик. Айде, айде. Кой е този мъж мечта за екзотична красота? Кой е този мъж мечта покорителна сърца? Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, аман, ох, аман, питат, кой е той? Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, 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 ох, аман, айде, младоженика, тук насам я шаде. Чак, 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 ряки, чаки, чак, айде, айде, давай, давай, айде, куме, айде за кумицата, поздравите от младоженците и за всички валяци, айде. Този мъж е само мой, смей завинаги е той, и да ви привлича, само нея обича. Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, аман, ох, аман, питат, кой е той? Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, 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 ох, аман, айде, свате, тук насам я шабе. От Бели, от Спартак, само за младоженците, за Пеша, айде, валяците. Давай, яко, браво. Яки, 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 яки. Айде, айде. Айде, айде. Опа. Я шаба, я ме айде, куме, айде, кумичке. За Начко, за Шурека на младоженика, за Руси Бенов, колегата на младоженика. На здраве, момчета. Айде, айде, давай, давай. Ах, леле, ах, леле, кой е този готин мъж? Аман, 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 ох, аман. Айде, младоженика, тук насам, страхотен си.